Здравейте, ще ви покажа тренировка за трицепс, състояща се само от 3 упражнения, може да я правите в домашни условия, както и във фитнеса. Започваме с лицеви опори, с лакти до тялото, ето така, и натискате с трицепса. 4 серии по 20 повторения, пускайте додолу и горе стягате трицепса, пълна лицева опора. Почивате 10 секунди. Екстензии над глава с всяка ръка. Пускате максимално дъмбела зад главата, горе стягате трицепса. Не е нужно да изпъвате максимално ръката, просто стягате трицепса. Контролирате пускането бавно, стягате трицепса. Контрол на пускането, стягате трицепса. И така 4 по 20. Почивате 10 секунди. И завършваме тренировката с хипбек. Тук е много важно лакътя да е наравно с земята и движението е само от него, без да мърдате в рамото ръката. Стягате горе трицепса, 1-2, контролирате пускането максимално напред. Не ето тук да спирате и пак. Максимално напред, стягате горе трицепса, пускате напред. Трябва да се стараете при всяко едно упражнение да изпълнявате повторенията качествено. Така ще имате най-добри резултати, когато изчистите. Ще изглежда най-добре мускула. Затова изпълнявайте ги качествено, цялото движение, без половинки, без бързания, всяко едно повторение от значение. Благодаря на всички, ако сте останали до тук. Споделете, харесайте и пишете коментар какво мислите. Така помагате да стига до повече хора. Успех!